Трети работнически игри се проведоха през уикенда на спортните площадки срещу плувния басейн в Стара Загора. Проявата включваше 4 вида спорт – футбол, дартс, петанг и тенис на корт. За трета поредна година в град Стара Загора провеждаме третите априлски работнически игри, които са с съдействието на Община Стара Загора, Българска работническа федерация «Спорт и здраве» град София, Регионалния съвет на КНСБ град Стара Загора и работническия клуб «Спорт и здраве», на който аз съм председател. Сме организатори на тези работнически игри. Целта ни е работниците да се забавляват, да спортуват. Над 100 души се включиха в различните състезания. Победител в надпреварата по футбол стана отборът на ТЕЦ Марица Изток 2 за втора поредна година. Организатори на традиционните игри са Българската работническа федерация «Спорт и здраве» град София, Работнически клуб «Спорт и здраве» Стара Загора, Регионален съвет на КНСБ Стара Загора с подкрепата на общината.